Добро утро на всички. През миналото денонощие са изследвани 527 проби или 49-145 до момента, което е 7020 на 1 милион от населението. При така изследваните проби са установени 21 нови заразени в страната, от които 15 са в болница. Активните области са 7. Общият брой на лабораторно потвърдените случаи на коронавирусна инфекция в страната са 1632. 20-те нови заразени са разпределени както следва. 6 в София, Александровска болница 2 пациенти, ИСУЛ 2, Света Ана 1 и 1 амбулаторен. Плевен и Пазарджик с по 5 нови случая, Пловдив 2, Благоевград, Враца и Смолен 1. Разпределението като жени и мъже е съответно 11 жени и 10 мъже, като в тази бройка е включен и случай на момче на 9 годинки, чиято проба е подадена от университетската болница Георги Странски в Плевен. Един нов случай на заразено медицинско лице. Това е лекар от Центъра за спешна медицинска помощ в София. Починали 2 нови случая през изминалото денонощие. Мъж на 48 години във военно-медицинска академия с придружаващо онкохематологично заболяване и мъж на 64 години във Видин с онкологично заболяване като придружаващо. Общо в момента в болници в страната са 321 случая, от които 40 в интензивни отделения. Готови сме и с анализа на седмичната заболеваемост и смъртност. Данните в периода на... Така ще дадем в 3-седмичен период назад. В периода 13-19 април съответно 239 нови случая. В периода 20-26 април 433 и в периода 27 април до 3 май са 284. Графично това оформя един ясно изразен пик в седмицата между 20 и 26 април, което може да видите и на следната диаграма. По отношение на смъртността, тя запазва относително постоянен в цифрово измерение случай, като съвсем леко увеличение се наблюдава в последната седмица, 27 април, 3 май, с 15 случая, сравнени с 11 предходната седмица. Нещо, което напълно корелира с наблюдаваната тенденция в световен мащаб при увеличаване на заболеваемостта в следващите 7 до 15 дни да има и увеличение в смъртните случаи. В международен аспект, към момента, регистрирани случаи са в 212 страни и обособени територии. Тук се включват и обособени огнища на круизни кораби, затова не само страни в тази бройка са включени. Нови 82260 потвърдени случаи в международен мащаб, от които също така и 3481 нови смъртни случаи. В челната тройка са държави като САЩ с 27348, Русия 10633 и Великобритания с 4339 нови случая. Наблюдава се тенденция, устойчива вече, в редица европейски държави като Испания, Италия, Германия, Белгия, Нидерландия да поддържат нива и дори лек спад в тяхната в ново заразените случаи, а това, което може да се отбележи като положителна тенденция, е, че ново регистрираните смъртни случаи в изброените европейски държави вече трайно са под 500. На Балканския полуостров в челната тройка са Турция, Румъния и Сърбия, съответно Турция 1670 нови случая, Румъния 431, Сърбия 102,
а 4 държави са установили новозаразени под 10. Това са Хърватия, Хърватска, Гърция, Албания и Република Северна Македония. Предприетата тенденция и концепция за адаптиране на обществата към живот с коронавирус или в определената епидемиологична обстановка, преследвайки тази тенденция, редица държави предложиха облекчение на рестриктивните мерки, считано от 4 или съответно от 11 май. Следващите две седмици ще бъдат изключително важно статистическите данни през тези две седмици като инструмент при оформяне на анализа за последващи действия, както и отражение на въведените мерки по отношение на заболеваемостта и смъртността. Благодаря ви за вниманието.